Приказка за таинствения талисман. В едно далечно кралство, скрито сред гори и планини, се носела легенда за таинствен талисман, който можел да сбъдва най-съкровените желания на този, който го притежава. Но талисманът бил прокълнат, само човек с чисто сърце можел да го използва без опасност. Един ден бедно момче на име Елиас, което живеело в малка селска къща, намерило стар свитък, на който било изобразено местоположението на талисмана. Елиас бил сирак, но имал голяма мечта да направи света по-добро място. Решил, че ще намери талисмана, за да помогне на хората. Пътешествието му било изпълнено с опасности и мрачни гори, бурни реки и стръмни планини. Но по пътя си Елиас помагал на всеки, който срещал. Спасил изгубено агънце, подал хляба си с гладни странници и дори помогнал на стара вещица, която всички избягвали. Когато стигнал до мястото, посочено на картата, Елиас видял огромно дърво с златни листа. В сърцето на дървото лежал таинственият талисман, малък медальон със светещ камък. Момчето се приближило, но от сенките излязъл стар пазител с дълга брада. Само човек с чисто сърце може да вземе талисмана, казал пазителят. Защо искаш да го притежаваш? Не за себе си, отвърнал Елиас. Искам да помогна на хората в нужда. Пазителят се усмихнал и кимнал. Твоето желание е искрено. Вземи талисмана и носи светлина на света. Елиас взел медальона и почувствал как магията му го обгръща. Върнал се в селото си и започнал да помага на всички, превърнал пустите земи в плодородни полета, излекувал болните и върнал надеждата на хората. Легендата за Елиас и таинствения талисман се разнесла по цялото кралство, напомняйки на всички, че най-голямата магия е добротата и че чистото сърце може да промени света.